необходими материали за облицоването. Плоскости видивал, произведени в завода Knauf, тип Свазервидин. Пневматичен пистолет и стоманени кламери съгласно австрийските стандарти ENORM и DIN 18182. Шпакловъчна смес Uniflop за оформяне на фугите. Ред на монтажа. Плоскостите видивал се уравнеряват и се нарязват с макетен нож или с електрически триол. След това плоскостите се монтират една към друга чрез метални кламери, които се забиват с пневматичен пистолет, като разстоянието между кламерите е максимално 12 см. Този начин на монтаж не изисква конструкция от метални щендери и дава възможност за елегантно сечение на облицованата колона. Ъглите се оформят с Uniflop и при необходимост с аглозащитни профили. Върху готовата гладка повърхност могат да бъдат полагани различни бои, мазилки и облицовки според дизайнерското решение. Облицовките от гипсфазер могат да бъдат едно, дво и трислойни, като дебелината се определя от изисквания клас на пожарозащита. Облицовките от гипсфазер гарантират пожарозащита от 45 до 180 минути, което е потвърдено с изпитвателни протоколи в научно-приложния институт към Националната служба по пожарна и аварийна безопасност. Освен сигурност при пожар, облицовките с видивал дават и естетичност, екологичност, стабилност, бърз монтаж. Не се изисква време за съхнене. Осигуряват се и кратки пускови срокове и отлична съвместимост с системите за преградни стени, покачени тавани и сухи подове.